И какво става, хора? Аз съм Гопта БГ, тук с мене. Hyper-G е много ясно, разбира се. И ние Ние двамата сме Гопето Hyper-G. Гопето и Hyper-G React. Да, Точно така, реакцията хора. на това нещо. И Много слушай, днеска много благодарим за първото видео на нашия общ канал, което качихме, коментарът, всичко. наистина Сега сме супер решили много да ви направим благодаря за малко цялата подкрепа, по-различно ама за хората подкрепата. гледат Да, сега сме решили да направим ново видео А. на нещо малко по-различно. Така, решили сме да направим ново видео на нещо малко по-различно и Да. то е да реагираме на две кратки и страшни филмчета. Едното филмче е The Jester, а другото филмче Going Around е ще Going Around. Днеска първото ще реагираме на The Jester Jester. хорър филм, след това Going Around. Това ми изгледа Да, доста готин прочети филм, само описанието прочети преди да почнем. добре. Това е много дълго и това, ама така, after doing... Хора, момчета, може да паузите да прочетете, защото нали знаете какво става и на това на същото ще е по-добре. Така че паузирайте, няма проблеми. Като цяло, мисля, че някакви хора се разкарват навън в Хелуин, по времето на Хелуин и този Джестър, така виждат си него и той им показва някакви номера. Това е Добре. горе-долу филмчето. И сега е време да видим какви са тези номера и такива работи. Дайте по един лайк, абонирайте се с YouTube канала с камбанка. Те, които на хора ни С камбанката. Ей, ти, който гледаш това видео, не си цъкнал лайка и не си написал позитивно коментар, че така те маш веднага. Имаш точно 5 секунди да отидеш и да удариш лайка. 5, 4, 3, 2, 1, готово. И се постарай. Постарай се винаги да оставаш лайк. Никога, защото ще те намерим и ще стане лошо. Шаут на Show Moment канала. Пусти на фулскрин, да. Не знам дали е фулскрин, може да се вижда, ама... Така. Почваме с първото... Опа, извинявам се. Дай да пускам скриншот. Не, на 360 няма нищо. Да, някакви хора ще разкарват навънка. Тия с костюми, бе, това е за Хелуин. Това е на Хелуин, бате. Да, буквално е най-страшните. Така, публичен паркинг. Публичен паркинг. Мое да е нещо страх, ама... За сега нищо толкова интересно не се случва. Ама някакви хора се разкарват. Да, мега радвам хора. Защото ми изгледа, че 360 би викам нещо криво ли ходи? Hey, boo! Hey man, happy Halloween. Какво неделя? Мен хепи. Я пусни субтитрите. Его Джестъръм. Джокера, бе. Ми изгледа, че прилича на Джокера от филма това те. Да, но пише Джестър. Подобно ме прилича. Hello. Я го пригуза малко, пусни само субтитрите. Чека май. Но вика, че е много добре. No costume for me, no. Май иска да му даде пари. I work on Halloween, so... Не работи на Хелуин. Yeah. Каза пича. Sorry. Thank you. Няма. Have a nice night. Няма пари. Опа. Сега стана страшно. Няма да гледа, ако иска да си избере карта. Всяка карта. Всяка карта. Може. Okay.
нека... Не, да не му да размесите с тето и сега ще си избере, да си избере карта. Не се случат такива работи. Не да избере ми и да провери какво е такова. Моля, Да види дали ще му познае картата. Същата карта, Yep, как that's the да. one. Добре. Това е Каро. And, After Effects Каро. That's all. Card tricks are fine. Това е интересно. Come. Butterfly-та. Не толкова да се знамаш. Не, какво ще направя? Не. Уйдя съм на кълца, човек. Споко. Това е кетчуп, бе. Ами пичо не му плати ти то полудя. Брат, просто му дай му някакви пари, бе, човек. Плати му. Ще хвърля карта. Моля, Опа! още един. Не можеш да избягаш. Маля, в тия филми как се спъва човек от нищото? То му завързва връзките. What the fuck? Oh my god. Човек как плътна. You alright? Така нещо. Как дишавате? Пак ще Имаш ли някакъв мъж на това? даже да върнем 5 секунди. Или няма. Той си изчупил кръка, майка. Бяга. Стой всичко. Аз Те го блъснаха с колата. Джокърс. Те го блъснаха с колата, бе, какво няма да е ранен? Его джестъра. Не сте. Той го спъна с бастунчето. И го завърна. Между жителниците няма начин да го махна. Няма начин. Издаде някаква друга маска. Тази маска. Май ще се разгледа. Мале, той не е
Вече И то пич просто изчезна е така. Джестъра просто си тръгна. Пътя сякаш нищо не се е Ще го случвало. реднем до края на този и на другата реакция ще го... Някакви други филмове. това ще е. Ме ми хареса този филм, ама чакай, да, той е добре. Хареса ми филма като цяло на The Jester хорор филм, аз ще му давам лайк, защото жава се за... за всичкото, ама ми хареса, че поряза китката или нещо такова, ама няма нещо, може би ще го бърне малко, ама мен си е така. И какво ще кажеш за този хорор филм? Филма беше добре, но ако искаш оценки, може да даваме накрая, като изгледаме и втория Да, това ще е добре. филм, Going Това ще е Around. много тегъв. Вече тогава ще ги редим да видим колко по-добре са. Няма да е колко оценка, защото не броим в този, може би ще проме и следващото втория Clowning Around. Ама давам също един лайк, защото така може да ги кефим на всичките хора, така че... пък, нека направо да се намятаме. Само Така. описанието само, по традиция да видим. То описанието само това е, то само. A woman stalked a mysterious clown after her birthday gun castle. Може би ще оставяме транслейта тук, ще бъде много интересно. На български може би ще го направим, няма никакви проблеми. Да, плановете... То, нали знаете, Да, че е всичко английски. плановете просто на някаква жена са променят, защото пак е тип Хелоуин и някой звъни на вратата. Да, това е описанието като цяло на филма. Гледали ли Нека да преди започваме. този хорор Шараут филм? на канала. Не съм гледал това. Никога. На Джестър никога и на тебе, може и на две. И да съм го гледал, не го помня. И да Мой съм да го съм гледал, гледал не го някакви помня. неща. Да Джестъра. Айде ще прош. Нека направо да започнем така. Може би забелязате, може би ще направим малко пак начало, защото тия 10 секунди не е чак толкова как изглежда, но айде. Така. Round Square Pictures Production, добре. Интересно. Идите, интересно. Ще видим как стане тази работа. Going Around. Yes, sir. Точно. Увелича малко. Това някаква рандом жена между. Някакво момиче. Да. Слага си нещо черви от някъде. Май нещо, май ще е странно. На телефона. Are you Hey, really serious? sorry, but I have to cancel. Пише с нейния приятел, трябвало да му откаже. Кейти is my birthday. Че е рождения ден. I know, Jenna Happy called out. birthday. Няма да ги казвам тия другите, защото не да ги знаеш. Да, някакво описание. Нещо и каза, че се е случило и трябвало да Буквално е така. откажат събирането. Май са щяли да се събират на рождения ден. И в началото, между другото, даваха някаква картичка, на която май пише 40, така че мисля, че става на 40 и рожден ден. Тък му се беше приготвила и сега ще трябва да се оправи пак за вкъщи, да. Мой да си, да, ако не си идва, това ще е нещо страшно, ама... Балонче! Видя ли как се появи? Някакъв балон, брат. Литна на това. Балончето все едно е направено на After Effects, да, вярно е. After Effects е направено. Better, but since our в коментарите кой е това. Premiere Pro или After Effects, едно от двете. Тя сама ще иде да се почерпи за рождения си ден. Окей. Интересна къща, между другото. Някакви картини, столчета, работи. Да, тук таймскипнаха. Бързо се след прибра, време. телепортира се. Купила си е нещо за рождения ден, май. Чакай,
Някакво шампанско. Жена стана на 40 и няма деца и си живее сама. Има време за 40 Че има години лошо. да стана Опа. сутринта и аз. Can I help you? For me? Някакъв клон. Първо ти помогна с мен. Okay. Thank you. Не бих се What доверявал на the някакъв... fuck? Good night. Не бих се... Хубава вечер. Не бих се доверил аз на някакъв мъж по принцип. По ми звъннат на вратата, сега. Не бих взел тия подаръци. Може да отваряме някой от тия. Това е кутията от Чутемо, между другото. От Карло. Човек. Това е торта някаква, ама... Surprise. Не е No торта, birthday plans making you frown? How about hanging around with your brand new friend Snickers the Clown? He'll follow you around, up and down, all over town, waiting for his chance to turn that frown upside down? What? Вау. Опа. Чакай, От килера, от дрешника и не, или малко, от прозореца са снимали, what the fuck. Това е много критик, пращайте снимка на мен. Тук е в магазина, дето къде шампанското. Точно се едно. Ти че ще видео през целия път. Дето за Snapchat да прати някакви неща. I think someone's stalking me. What is your name and address? Sarah Yes, Graham, yes. 2715 Henderson Road. Nice. Okay, Sarah. You think someone's stalking you? Yes. You're right. Someone is Okay. stalking you. Sorry. Sarah. Are you behind the front door? Yes. Това си критика, човек, пичи се обади, вика с... Тя се обади 911 и се обади клоуна, човек. I'm not gonna answer it, so just stop. I said stop! Stop! Май ще е Жокера. Не, чакай. Май пак е Клоун бе, някакъв клоун, клоун, знам. я. Ооо. Нещо малко отворя нещо. О мага. Той може да си влезне сам, what the fuck? Как видял ли да отключи вратата, бе? Няма нищо. Добре. И той я вика. Затворя пак. Сара Компле викаше. Ако затворя пак или да отвориш... Та се казва Сара явно. Да махна отвори. Им преча. И бум, няма нищо. Ау. Надо може да... Май ще отвори. Отвори пак. Нещо гледа, нещо. Вика я, ела тук. Това спирта от началото. What do you want from me? Аз иска да отворим.
Защо просто не влезе през главния вход, като можеше? Загаси лампите? Окей. А, Leave me alone! Най-накрая. къде влезе, бе? За теб, за теб. О, не. О, не. О, не. О, Боже нещо мой, чука. просто, той просто влезе, брат, и си я привизчука. Да, и бах ти гаврата и са сложили шапката. Честит рожден ден. Да, всичичка. Бах ти якия рожден ден. Точно така, ще направиш снимка с нея. Ево. Ето, пращам на някой от Snapchat-а, човек. Новината приятелка. Пак някакъв приятел. Често. Пред коментарите може би в Хайбър не мога да се направят такива, човек. Не сме страшни. На Хелуин. Взеш шампанското и изчезва. Ще много приятно. Има тук и вратата ще седи просто отворена. Аз за винаги. Да, е просто снимка. Ей. Я гледам. Мамо! Какво ще кажа за тази реакция, че? Какво ще кажа за този главен Абе, Хареса ли ти този шорт филм? Защото на мен ми хареса, човек. това беше филма Коен Гарант. Ами, какво да кажа, брат, не знам, не се случиха кой знае колко интересни. Всъщност имаше някои моменти, не беше страшен толкова този филм. Беше доста дълъг, там деца показва на прозореца и някакви Да. други неща. Вече двете как На си този реагирал. филм, на този филм бих му дал 6 от 10. О, добре, чакай. Пъгна нещо И в Дискорда. ти колко му даваш на този филм? Ми 6 от 10. 6 на 10 аз ще я дам. Защото ние двамата ще ги направим. Да, и аз му давам 6 от, и аз му давам 6 от 10. Точно така. Ние сме полезното до и аз това само ги направим той. само му цъкни следващия. Така, И какво ще така, кажа за хора, това? филма Джестъра, колко му даваш на филма Джестъра? Ами, примерно ще даваме, ще кажем първо 7 от 10. Защото имаше всякакви ефекти М, оттам. Аз на Джестъра му давам 8 от 10, точно. Давам на филма Джестъра 8 от 10, защото беше по-интересен Аз от давам предния 7, аз филм, давам 8 от по-забавен 10. и като цяло имаше много моменти, които бяха доста по-интересни. Там, като се сряза ръката, магическите трикове, самата история. Между другото, ако не сте видяли, като приключи Джестъра, има втора и трета част на Джестъра, така че Напишете в коментарите, следващия може би път ще може да направим реагираме втората на... част на такъв филм на Джестъра. Ще е по-интересен. Да, в следващото видео може би ще реагираме на втората и на третата част на Джестъра. Това е като цяло, хора. Надявам се да ви харесате също и хорор филма, който сме реагирали. Благодаря и за твоята покана, за това хубаво готино видео в страшната игра. Беше много яко, беше екати худия клип, ама и ми хареса. И нека направя да... И така, хора, това беше нашето видео. Реагирахме на двата филма. Между другото, преди да приключим с видеото, добре да и ще бъде сложен долу в описанието на това видео. Така, хора, това беше всичко за клипа. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка и да напишете долу в коментарите на какво искате да бъде следващия клип. Дали на някаква песен, коментарите. на някакво страшно видео или някакво забавно клипче или някакъв чалендж, който искате да направим с някакви клипчета в YouTube. Просто предлагайте всякакви идеи, които Реакшън да са канала не е свързани за с толкова гледане на челендж клипче в като YouTube. цяло. Пак е цяла идеята. Така, защото може да направим трана от толяв, може да направим, реагираме на някакви абсурдни работи в интернет.
Примерно. Трябва Сега над... не казвам, че трябва да стане. Знаеш кое е интересно? Try not the love challenge, ще е по-добре, така че ако Ами може. ще видим какво. Хората, ако искат, могат да напишат в коментарите. Да, примерно. И така. Също излезе, между Това другото бях. излезе и социалните мрежи. Вече имаме Facebook група, вече имаме в Instagram, така че може да ги последвате. Ще оставяме описанието или в коментарите, ама имаме време за някои неща, така че веднага да ги последвате. Да. Facebook, така че някое следващо видео Той има вече страница. Добре. Имаме страница в YouTube, за която вие може да я последвате, да влезете вътре и да я харесате, да се присъедините в нея, в която вие ще можете да качвате всякакви мемета и видеа, на които ние ще може да реагираме, и така ще бъде много по-лесно и удобно да направим ново видео. Не, аз бях Гопто ВГ, тук с мен беше HyperG, нашия общ канал Гопто HyperG React и до нови срещи, хора. Чао, момчета, Чао. момичета, беше много приятно и ще напредваме към 100 абоната в този канал. Наистина съм много благодарен. Да, абонирайте се, хора. Ей, Така. айде.